Здравей, познали ме? Аз съм Драгойчо, Ованис, Тропчо. Моля? Аз съм Афъсага, Вълчо Драгньов, Аслан Дервишоглу или Левски дякона. Извинявай, заради конспирацията съм свикнал да се представям с прякорите си. Апостоле, това ти ли си наистина? Сигурно те измъчва предателството на най-великият син на България. Не искам да говоря за това. Неразбираемо за мен никой не направи опит да ме освободи след Къкрина. Нито в Търновския затвор, нито по пътя от Търново до София. Но може би така е трябвало да бъде. Не е важно толкова кога и как си загинал, а какво си направил през живота си. Все пак сега ми е по-леко, когато вече на църквата Света Богородица в Ловеч е изписано, че поп Кръстю е реабилитиран. Наш близък приятел с Раковски, още от Белград. А какво ще кажеш за другите си близки помощници? Димитър беше смел. Бил е при Джузепе Гарибалди. Участвал е в гръцкото въстание в Крит, но неграмотен. Мисля, че другите го използваха. Него бе и предложението да се разделим и всеки от помощниците да оглави различна област. Тогава на това събрание се изиска и Ловеч да бъде център. Виж, с Ангел бе друга работа. Той беше искрен и гореше в патриотичната работа. Беше много важен в организацията с неговата военна подготовка в артилерийското училище в Белград. Създахме толкова много комитети. Винаги съм се питала, като чета историята за този период, колко ли членове е имало общо в тези комитети? Комитети се състояха от 1001 члена, по мои сметки. Каква е била вашата цел с създаването им? Чрез тези комитети исках да запаля в сърцата на хората онзи пламък, който да ги подтикне към борба за народна свобода. Целта ни бе да възстановим славната българска държава, да се отървем от проклетите агаряни и да станем равни с останалите европейски държави, като работя за това по народна воля и в същото време да създадем и ново демократско общество. Говори се, че все пак си преминал и през Поповския край. Вярно ли е? Да, само веднъж, но преди да започна голямото дело с комитетската работа, още по времето на четничеството преминах с четата на Панайот Хитов, на няколко километра източно от Попкьой. Това село тогава бе заселено предимно от балканджии. Минахме издалеко, защото там ставаше пазарът на околията. А може ли да ми разкажеш какво са представлявали селищата от родния ни край по това време? По наше време селата тук бяха предимно турски, а и ние бързахме за Балкана. Стигнахме чак в Сърбия. Преди Попкьой беше Спахлар, разделен на две части. Северната махала се наричаше Джамих Махале, заради джамията с дървеното викало. Българите в селото бяха ерлийци и балканджи. Село Адаркьой бе населено с българи, турци и цигани. Българите дошли още преди Кримската война. Ние отседнахме след това село на по-високото, на една поляна, Маринкълъка. Вечерта край огъня се разказваше легендата за това място. Отдолу имаше стара крушва гора. Оттатък бе село Аязлар. То бе разделено на две махали, едната с турско население, а другата с черкези. Това е днешното село Светнян. А как се запознахте с Таню воевода? Брат му на времето ме изведе от Сливен. Преоблякох се като гроздоберач, а в Таню не се излагах. Много разчитах на него. Аз лично го избрах за представител на Осман Пазарско и Ескинджумайско. Това момче от Косохлор можеше да си бъде търговец и след освобождението да стане някакъв, но от мен научи много. Последваме в идеите и борбата. Дори избяга от Диарбекир, преоблечен като арабин. Стигна и до БРЦК. Негова бе и последната искра на априлското въстание в Българско. На
Керджан Баир на цел Араплар. Да, днешното Априлово, кръстено е на въстанието. Има и голям паметник. Срещнах се с много хора по пътя на общото дело. Ангел не го предаде. А с Христо не сме се срещали. Там за вятърната мелница е измислица. Как я наричате? Художествена измислица, но с него мислехме едно. Но каква я мислехме, а каква стана? С Каравелов не се разбрахме на време. Много ми обсъждате тефтерчето. А тефтерчето е вътре във всеки от нас. В душите ни. Там равносметката е по-страшна. А има ли нещо, което малко се коментира и не му се отдава нужното значение? Има много. Примерно за тайния монашески революционен комитет. Създавахме го веднага след посещението ми в Ловеч, на поредното място, където отидох. Троянския манастир. Игуменът на манастира, Хаджи Макари, му бе председател. Колко пъти ме е крил в тамошното скривалище в края на последния етаж. Имаше много верни на делото люди. А какво бе мнението ви за българските чорбаджии? Аз иска те да се включат в общото дело, с каквото могат най-добре. Като им казах, че или ще подкрепят революцията, или ще бъдат наказани, като опора на чуждата власт. Порицавах егоизма им. За чорбаджиите казвахме, че в тях е тишината и спират живота на всякой народ. Все им припомнях, че са отговорни пред народа и Бога, но Какво ще посъветвате съвременните българи? ще ги посъветвам да са родолюбци. Едва ли има друг народ, който може да похвали с такава богата история, каквато имат българите. И толкова много герои, един от който съм и аз. Всеки герой е във времето си. Най-трудно е да обърнеш времето вътре в себе си. А сам човек пък не може да обърне времето на цяла една епоха. Човекът е смъртен, но човечеството е безсмъртно. Аз имах много сподвижници. След мен се появиха априлските пожари и освобождението. Не че аз съм днес най-великият, народът ми, за който отдах най-святото, животът си е свободен. Това ме направи истински най-щастлив. На кого ли още трябва да се яви Левски?